Политически интриги, антиправителствен заговор, любовен триъгълник, изневяра, предателство, корупция, убийство. Операта «Бал с маски» дори само по сюжет притежава всички условия да стане истинска сензация, още преди премиерата си в Римския театър «Аполо» през февруари 1859 година. Тя е сред оперите, написани от Джузепе Верди през най-силния му творчески период, този в който създава Риголето, Трубадур, Травиата, Дон Карлос. По това време вече един от най-влиятелните композитори на своето време, към когото от всякъде валят поръчки, той има свободата да избира сюжетите за оперите си. «Бал с маски» е построена върху събитията около убийството на шведския крал Густав III през 1792 година. 46-годишният изключително напредничав и просветен владетел Густав III, реформирал потъналата в корупция държава, бил прострелян след политически заговор по време на маскенбал в кралската шведска опера. Вероятно, именно реалната история е подтикнала Верди да избере сюжет, многократно интерпретиран от различни европейски автори. A me s'aspetta, io teggio sulle fili meglio, perché sia pago, onivoso, se giusto. E non potremo me, che ne soggetti le lacrime non terce, e salir proprio a gloria non mia. Композиторът сам написал план на операта и го изпратил на либретиста Антонио Сома. Сома обаче просто превел една от съществуващите пиеси по темата, тази на френския драматург Южен Скрип. Както през целия си творчески живот, Верди този път не минал без блъсък с цензурата. Политическите интриги и убийствения заговор в операта твърде лесно били сравнявани с съвременни събития, особено с неодавнашното тогава покушение срещу Наполеон III. И властите настоявали да се избегне всяка аналогия. Стигнало се до там, че Верди отказал да продължи работата си по операта, а театърът от своя страна подал съдебен иск срещу него за неизпълнение на договора. В крайна сметка, разногласията били изгладени извън съда. Операта е поставена в театър Аполо, но преди това мястото на действието било принудително променено от Стокхолм в Бостън, а крал Густав станал граф Уорвик. Премиерата преминала при голям успех, но Верди не се примирил и последвали още промени в текста от Франческо Пиаве. Въпреки промените, наложени от цензурата, които довели до странна смесица от имена на личности и места, историята в «Бал с маски» си остава силно драматична, заплела политика и любов едновременно, като над всички човешки страсти властва силата на съдбата. Ричард, граф Уорвик, е влюбен в жената на личния си секретар и приятел Ренато. Като истински мъж на честа, той не е разкрил чувствата си. Още повече, че Ренато току-що е разкрил заговор срещу Ричард и всячески се опитва да убеди безразсъдния си господар да се пази. Съпругата на Ренато, Амелия, е силно привлечена към Ричард против волята си. Субито, и волите, алете, и волите, алете.
като напомнене, че има по-висши сили над човешките планове, в историята се намесва и гадателката Улрика, заплашена от смъртна присъда за магиосничество. Улрика е действително много драматичен вещерски образ. Разбира се, повечето така роли за мецосопран общо взето се въртят винаги около тази мистика и общо взето или вещица, или предсказателка. В случая точно съм такава предсказателка. Но така отделяйки се от другите образи, такива да кажем, по-лоши героини, които, нали, мецосопраните са така, просто трябва да изпълняват. Този специално се отличава точно с това, че не е такъв негативен образ. Точно в това се състои драматизма в ролята на Улрика, но това е един много-много любим магически, един много такъв екзотичен образ, който е всъщност, според мен, мечта за всеки един мецосопран да изпълнява. Именно около нейния дом, докато предсказва бъдещето на обикновените граждани на Бостън, се заплитат в сложни взаимоотношения участниците в любовния триъгълник и тези в политическия заговор. Бал с маски е опера, която третира едни универсални образи. Те носят всички архетипни човешки черти, притежават основните човешки страсти, които са универсални. Въпреки че премиерата на операта е била преди повече от 170 години, потърсили сме това, което ни приближава с тази трагедия, тези чувства, тези страсти. Аз искам публиката да не се дистанцира от тях, а да се почувства, че въпреки многото изминало време, не сме надмогнали тези страсти и да се разпознае в персонажите. Ами ние ги изкарваме от архетипа, от архаичното. И това беше една всъщност от задачите на режисьора, които той ни даде. Всеки да си представи как ще бъде героя му днес, ако бъде пуснат в една такава ситуация с
Но съответно трябва да реагира по този начин, нали не можем да излезем от сюжета. Ако трябва да убиеш някого, налага се да го убиеш просто. Да. Не, че не се случва и днес. Просто да мислим съвременно, да мислим през съвременната философия на човека. И в ден днешен имаме и любовни драми, и трагедии, и интриги. Вълс Маски Верди се връща към традицията, към италианското белканто, но все пак успява да вмъкне и белезите на музикална драма. Тук се очертават ясно два лайтмотива – на любовта и на заговора. И двете са изложени още в краткото оркестрово встъпление на операта и са противопоставени една на друга. Ние с Игнаси Кристия се познаваме от Барселона. Работили сме там дълго време и когато го представих на ръководството на Варненската опера, така те с голяма охота се съгласиха той да направи не само режисурата на целия спектакъл, а също така да направи и сценографията. Балс Маски е една много особена опера. Там е имало две различни либрети с две различни имена за Густав и за Рикардо съответно. Също е имало и един много силен политически коментар и момент, тъй като събитията са били изключително пресни. Но всяко действие на режисьора, всяко действие на диригента, в крайна сметка и въобще всяко театрално решение, което помага за разказването на историята и е оправдано от гледна точка на историята, е добре дошло. Така че преместването във времето или смяната на епохата, както често го наричаме, не е никакъв проблем, стига да е оправдано. Що се отнася до баланса между драматургия и музикалната подплата, която осигуряваме ние с оркестър на операта, ние през цялото време в тези няколко седмици си говорим с него, че хубаво е да има една топла връзка между музикалния ръководител и режисьора, защото само така се получава тази спойка, това, което ние търсим като изразителност в музикалната тъкан и това, което той търси като изява на персонажите с техните, с тяхната сложност.
Мисля, че в България има много силна оперна традиция и при това певците са много добре подготвени, познават много добре историята. Затова ми беше много интересно да работя с тях, защото изисквах конкретна характеристика за персонажите. Бях приятно изненадан от артистите, избрани да изпълнят главните персонажи. Те са много опитни професионални певци, които Варна, България и светът познават. Много е важно, когато дадеш една идея, тя да бъде развита. Аз давам посоката на развитие, а те трябва да доразвият моята идея. И ми беше много приятно да работя с тях, защото те боравят много добре с произведенията, познават оперите и като музика, и като драматургия. А когато един певец познава операта, той може да навлезе в дълбочината на персонажите. Като започвах да пея, повече наблягах на музикалното като мисъл, като... Това ми беше водещо. После вече като по-зрял актьор, това мисля, че е със всеки. Вече започва да се обляга повече на сюжета, на думата, на изказа и на всичко, с което се надяваме да не ставаме по-малко музикални, нали? Има много храна в този подход. Когато накараш певеца да мисли, дадеш му геометрията, дадеш му схемата, дадеш му идеите, какъв трябва да бъде той, какви трябва да бъдат метаморфозите му през различните картини, кога се причупва и трябва да стане друг, нали, вследствие на това, че нещо се е случило, нали, съдбовно. Oh,
Той нахвърли тези психологически състояния, които трябва да изкараме като персонажи и се получи доста лесно. Може би като изразност винаги може човек да добави нещо от себе си, следвайки линията на черта на от режисера. Той дава някаква относителна свобода в работния процес и така може би някакъв провокира по някакъв начин фантазията и въображението ни да заработи. Винаги е приятно, когато дойде чужд режисьор и непознато лице. Това е свеж въздух. Ние Бал с маски сме правили и преди, ще правим и занапред, но всеки нов прочит и всяка нова ситуация всъщност носи нещо и полезно за нас, но и нещо просто приятно. Тя щупва рутината.